И здравейте всички, които ме гледате, аз съм Маркатон 999 и тук си с моят първи епизод на Minecraft Survival. Няма да снимам други survivali. Почнал съм други survivali, ама както знаете. Чай, шикихаме. Шикихам. Няма кихам. Няма да кихам. Хеха. Май се. Ами, да, както виждате, имам си сича. Всъщност, ако искате, ще пресъздам уродът. Не, няма смисъл. Сида няма да го давам. Мой си е. Ако някой ме познава добре, може би ще го познае. Но друг може да не го познае. Ще го дам, чак като намеря там стролхолди и кия разни капуси. Ами да се установим в някоя къщичка. Не знам коя ще е тази къщичка. Ето тази. Само да я сложа вратата като трябва. Няма да е тази къщичка. Няма да е тая, ми и таеш. Само да взема малко дърт. Дъртя. Дърт. Къде им е дошъл? Това им е дърт. Дърт. Ще да после в Google преводача. Дърт. Какво е дърт? Омага. Дърт. Седе. Това не остане така. Сега тук ще го сложа. Ето така. Сега си направим една кирчица. Малко бавно работя, защото не съм играл от бая време в Minecraft. Ще ми вярвате. Но не сега не съм играл доста време. Ще направя един меч, тъй като ще имам монстърчета. Един чест ще си направя. Да го сложа. Ай, ще преместим това. Някой ми е писал скайп. Няма да гледам. Снимам епизод все пак. Трябва да съберем сега малко храничка. Всъщност, като се замисля, няма смисъл да събирам. Мисля, че са оправили тези шерпака. Защото преди тези картофи, сега извадени от градината, изглеждаха като печени. Но явно са оправили проблема. Бъдат тези шерпака. Тези шерпака не знам дали ще го дам. Може да го дам. Той е Faithful всъщност. Faithful е там, това беше. Рота пак нещо. Той Рауър го има. Тая врата не съм свикнал на тая страна да са такова. Просто ще я променя. Е така на тая страна. Я бе, що не ми дава тя чуманче? Чема. О, ето що не ми ги дава. Трябва да отключвам чумантите. Печка трябва да се направя. Той ще го махна скоро, но няма да е сега точно, защото не ми се дърпа се всичко. Сега ще ви го дам, не знам кога ще ви го дам. След 50 там, който ще да е епизод. Бе, няма да ви го дам скоро, така че не ме питайте. За C2. Тоест, то ме спална ето там. Ей там. Взех си дърво и дойдох и гледам, къщичка. Това ще е солоце, сигурно. И това така много интересно е станало. Водопадчето. Колко интересно е станало. Уоу. Това ще го използвам за нещо. Ще го къса някой ден. Някой светъл ден. Какво да правим? Я успях какво да правим. Седе. Почвам да копая и ще събера малко за печка. Така. Сак.
Няма да е много дълъг този епизод, защото аз само по 10 минути мога да снимам с простата ми програма. Какво правиш така? Излезе. Ти какво предлагаш всъщност? Ти да не си ония простак, а не. Бли. Що добър е? Охо. И като каза Лу, трябва да събирам. Мамка му. Мръдни са, бе. Бук. Гледайте сега как се взима. Ачимант! Окей, няма значение. Така ще я сложим. Чим за кол. Да се изпича картофите. Няма ги пича, ако са правилно. Тук това какво е сега? А това са картофи. Я изчейч малко. Да се махна. Така. Те е много по-удобно. Без текстчер пак. Трябва да се зашървам обаче. След това. Тук и аз че няма остана гладен. Търсех село, търсех и взех като че написах този сейт, който няма да ви казвам скоро. Фанах този сейт. Село. Сега. Тук много интересно е станало. Доста хубава гледката. Тая къщичка, защо сама се генерира така? Уоу. Грасна дърт. Трагедия. Какво трагедия? Се тая. Трагедия. На 1.7.2 съм. Не знам кога ще пускат. Аз съм по принцип има 1.7.5. Следващия епизод съм на 1.7.5 вече. Да. Да. Алелуя. Това исках. Той шанта ви исках. Поне си имам и морковчета. Това е само една редичка. Да фак. Една редичка. Това направим. Да. Ела сега да си... Какво да си? Омага. Ой! Уоу. Сега да си направим хлебчета. Сега. Уоу. Научих се. Гледай сега. Да, научих се да го правя. Това е яко. Ако се чува много мишката, сори майка, ама нямам друга за сега. За рождения ден, който може би ще е скоро. Може би. Другия месец. Сега сме април. Да, другия месец. Една нова мишчица. Една програмка, може би. Не се знае. Нищо не се знае. Нищо не се знае, само че днеска. Съвсем обърках текста. Знаете ли какво мисля? Сега няма. Тук има две. Идем. Няма да играя с Ray Minimap. Ако някой иска. Няма какви да стане. Аз я използвам. Запуших се назад и затова. Не използвам Ray Minimap. Обаче проблема е, че става нощ. И аз какво? Нямам легло. Всяко. Уоу. Как пред мен се спомнах. Извиняй. То наоколо няма шипс. Май тая нощ сме без легло.